Здравейте хора! Това е Мени Попинс разказва. Това е първи епизод, към който да се връщате всеки път, когато се чудите за какво е този подкаст или да видите откъде е тръгнал и къде е отишъл. Идеята на подкаста е да бъде мост между децата и възрастните хора. Да имаме епизоди, в които обясняваме детския език, обясняваме връзката между децата и възрастните, говорим си за приказки, които могат да ни помогнат да се свържем с тях, как приказките могат да ни помогнат да установим по-добра връзка и да споделим истории, които ни топлят и които да използваме, за да се топлим заедно с децата. Да споделяме повече от нашия свят и да разбираме повече от техния. Именно за това искам сега да ви предизвикам да направите едно нещо. Да разкажете на децата си беля от детството. И след това може да споделите тази беля или в коментарите, или да ни пишете на лично съобщение по ваше желание. Ще я споделим тук, в социалните мрежи или просто ще я чуем, за да зарадва и нас, без да я споделяме. Изборът е ваш. Първо ще започна аз, споделяйки моята собствена беля. Когато бях много малка, живеех в 3-етажен блок. На всеки етаж имаше по 3 апартамента и за мое щастие имаше много деца на моята възраст. В този блок бяхме 3 деца. Затова всеки път, когато имаше свободно време или след училище, родителите си решаваха проблема за това кой да гледа децата и какво да правят, като просто ни събираха. Един ден обаче слезнахме в мазето, шмугвайки се там съвсем тайно, защото то беше заключено. И ние, за да влезнем там, трябваше да откраднем ключове. Направихме го, шмугнахме се в мазето, където имаше 6 малки котета, тъкмо проходили и слезнахме да си играем с тях. Много нормално, нали? Обаче решихме, че трябва и да ги нахраним. Мазето е типичното плашещо мазе, което явно ни е калило характера, защото ние изобщо не бяхме оплашени с паяжини, с тръби на тавана и точно тогава видяхме, че има на тръбите на тавана в това мазе като консерви. Решихме, че една от тях е храна за котетата. Затова не си спомням как успяхме да свалим една. Сваляйки консервата обаче, тя се отвори и се разпръсна и се оказа, че не е храна, а е зелена или оранжева ярка боя. Не си спомням вече. И нацапахме както себе си целия пот. Разбира се, в паника се шмугнахме в къщата, в която нямаше родители по това време, в моята къща. Да бутахме в кофата всички изцапани дрехи. Аз раздадох от моите дрехи и забравяйки мазето отключено, просто пресягахме улицата, възможно най-далече и отидохме да си играем на площадката, все едно нищо не се е случило. Когато родителите ни се прибраха от работа, имаше не едно, а цели 3 неща, за които да ни се карат. Защо пресичаме улицата без възрастен и без да сме казали на никой? Защо другите деца са с мои дрехи, а не са със собствените си? И защо целият блок е с котешки лапи и е нацапан с боя? Някои си отнесоха наказанията, на други родителите повече им се смяха. Аз бях от тези, на които не се скараха, но ми се подиграваха дълго време. И тази история винаги ще остане в съзнанието ми като тази забавна беля, която ми напомня за веселото ми детство и за това какво съм правила тогава. И обичам да разказвам на децата. И винаги следващите пъти, когато ме видят, искат да я чуят отново и отново. Искат да им разказвам една и съща беля. Отново ви напомням какво е предизвикателството. Разкажете за своята беля от детството на децата си и я споделете с нас, за да може да я чуем и ние. Другото нещо, което искам да споделя с вас е как да научиш детето си да отстоява себе си. Това всъщност са
6 примера, които тази сутрин видях от една жена в социалните мрежи. Тя беше споделила, че това, което прави, е просто да поставя граници. Например, разбирам, че си разстроен, но все още не искам да споделя сладоледа си с теб. Забелязали ли сте, че доста често ни е по-лесно да отстояваме граници с непознати хора, между децата ни непознати хора, отколкото между нас и тях. Защото когато става дума за семейството ти, всички граници падат, което може би не винаги е здравословен начин, защото какво е посланието и какъв е резултата в бъдеще. Това е нещо друго, за което може да споделите мнение. Според мен, вкъщи да бъдат изяснени тези граници е точно този начин, по който ти можеш да накараш детето си да устоява, за да един ден, когато то порасне, да знае, че всичко може да е възможно в правилния момент и че това, то да поставя граници да бъдат поставени към него е нещо съвсем нормално. Също така, не забравяйте, че колкото и да сме различни, колкото и опит да имаме в животите си, да имаме зад гърба си висши образования, 100 тома изчетени и може би курсове и опит, децата имат бърз интернет и умение, което е да чувстват с разбиране. Напомням ви просто да не забравяте, че има какво да научим от децата и понякога е достатъчно просто да бъдем силната стена до тях, но не и човека, който постоянно им казва какво да правят или как да го направят. Защото дори различен, те също имат свой собствен подход. И най-красивото нещо е да уважавам подхода на децата. Доста често все още чувам в градският транспорт или понякога съвсем случайно от някъде някой възрастен, дори доста често млади възрастни хора да казват: не прави това или това, защото ме излагаш пред хората. Има много информация в интернет и навсякъде как това влияе на децата. Според вас, как би им повлияло и правилно ли е да използваме тези остарели реплики от едно време? Да казваш на детето си: не прави това, защото ме излагаш, демоделие. Слушайте този подкаст, за да отговорим заедно на тези въпроси. И на още други. В следващия епизод ще видите разговор между мен и Майя Петрова, която е психолог. С нея ще говорим за една версия на Златното момиче, съвременна версия, която е Софийското златно момиче, приказка, която ще обсъдим. Ще говорим за нейният опит с деца, с нейните собствени деца в кариерата и ще споделим няколко трика за това как да установяваме връзка с децата си, докато им разказваме приказки, за какво служат приказките, как може да ги използваме в ежедневието си, как децата могат да получават ценни уроци, как ние самите можем да навигираме и да създаваме приказки, за да те да ни помагат в комуникацията с децата. Следете също така социалните мрежи на Many Poppins, където ще споделим с вас много интересни неща. Many Poppins е фундация, която се старае да развива различни инициативи покрай детското развитие. В момента правим детски работилнички на булевард Васил Левски 119 и събития за родители. Може да разгледате както и услугата детски работилнички, така и продукта, който е работилнички в кутия. Съвсем скоро ще има коледни такива. Може да видите и другите ни инициативи и да останете с нас, за да слушате този подкаст
който ще е голяма импровизация, но темата ще остане една и съща, а тя е деца и приказки. Благодаря ви, че слушахте този подкаст и до скоро!